Релаксиращата медитация е отличен начин да намалите стреса и напрежението, да се успокоите и да възстановите енергията си. Намерете удобно място, където да проведете тази медитация. Седнете или легнете. Уверете се, че няма да бъдете прекъсвани през следващите няколко минути. Затворете очи и започнете да дишате спокойно и равномерно. Цялото внимание е насочено към дишането. Вдишвайте бавно през носа. Издишвайте през устата. Продължете да дишате и да се отпускате. Създайте намерение за вътрешно спокойствие, за отпускане. Сега нека да започнем с отпускане на тялото. Започнете от краката, от пръстите на краката и бавно се движете нагоре, като се спирате върху всяка част от тялото и визуализирате как тя се отпуска, става по-тежка и спокойна. И така, отпуснете пръстите на краката и целите ходила, глезените, пръстците, коленете, бедрата, таза, седалището, кръста, мускулите на гърба, раменете, двете ръце, лактите, китките и пръстите на ръцете. Отпуснете шията, тела, лицето си. Гърдите, и корема. Цялото тяло е отпуснато и спокойно. А вие си представете,
че се намирате на някакво много спокойно и много красиво място. Място, което за вас създава чувство на спокойствие, където вие се чувствате усмихнати и можете да се отпуснете. Визуализирайте как това спокойствие и релаксация навлизат в тялото ви. А дишането ви носи все повече спокойствие и комфорт. Останете в това състояние на релакс за няколко минути. Нека всяко вдишване ви носи спокойствие и всяко издишване извежда напрежението във вас. Когато сте готови, бавно се върнете към сегашния момент. Почувствайте тялото си и мястото, на което се намирате, където седите или лежите, и постепенно отворете очите си. Тази медитация може да използвате както за кратко през деня, за да се релаксирате, така и преди заспиване, за да се успокоите и да се подготвите за почивка.